Строително-инвестиционна компания Люмакс Строй ЕООД има удоволствието да ви представи най-новия си проект жилищен комплекс Хелена Парк, разположен в студентски град София. След успешния ни проект Хармония парк, завършен през 2021 година, Хелена Парк се развива като следващата ни стъпка в съседство. Представете си живот в близост до колежа по телекомуникации, УНСС и Техническия университет. Районът предлага стратегически местоположение за живеене и инвестиции с лесен достъп до центъра на града, околовръстния път, метростанции и основни търговски вериги. Заграден и безопасен, комплексът се състои от 6 етажа, разделени на 4 секции, всяка от тях оборудвана с асансьор, стълбище и допълнителен вход към двора. Комплексът ще разполага с модерна система за контрол на достъпа и 24-часово видеонаблюдение, осигуряващи пълна защита и спокойствие. Разположен в близост до основни транспортни връзки и удобства, Хелена Парк се отличава със своята функционалност и модерен дизайн. На първия етаж са разположени апартаменти със собствени дворове, предоставящи комфорт и уединение. На ниво сутерен ще откриете подземни гаражи и паркоместа, както и допълнителни складови помещения. Предлагат се за продажба двустайни и тристайни апартаменти, включително апартаменти със собствен двор, подземни и надземни гаражи и надземни паркоместа в двора. Заповядайте в Хелена Парк и открийте вашия идеален дом или инвестиция.